Ох, пак ли стана понеделник, бе? Я да видим колко е часа. О май гад! Ох, добре, имам още малко време. A few moments later. Ана, гранушки, закъснявам, ма! Ти защо не ме събуди по-рано, като знаеш, че започвам в 8? Както и да ви не ме интересува. Така, взимам си учебника, взимам си и домашното, да не забравим и закуската. Бабушки! Как си посмяла да ми изядеш закуската? Сега цял ден ще стоя гладна само заради теб, защото ти си един голям, тъп, грозен, дебел багер. Хайде, гранушки, тръгвам, че стана 7:50. Ма тя вратата е много сложно заключена. Това означава, че днес няма да ходя на училище.